Фирма Дюпон, заедно с кооперация Зора в село Тръстеник, показа пълна растителнозащитна технология за опазване на царевицата от плевели. На демонстрационни производствени полета през пролетта са засети 23 хибрида царевица на Пионер от 260 до 590 по фал на обработваемите площи на кооперацията. Близо месец след сеитбата полетата са третирани с най-новото поколение вегетационни хербициди на Дюпон. Държа да подчертая, че тук на това поле не сме внасили почвен хербицид предварително, така за да освободим царевицата от ранно заплевеляване. Директно в 5-6 лист като фаза на културата третирахме с Principal Plus и Principal. Principal Plus, това е продукт, който в страни като Унгария и Румъния се продава доста добре. На първо място и след хербицидите, които се продават там за ранно вегетационно третиране на царевица. Пожелахме се това да се случи и България. Явно Дюпон намира верния път, тъй като към тази година Principal Plus е един от най-търсените хербициди за ранно вегетационно третиране на пазара. За какво именно става реч? Тройна комбинация, дикамба, никосулфурон и римсулфурон. Комбинация от три активни вещества. Благодарение на синергизма на тези три активни съставки и доброто взаимодействие между тях, ние имаме две основни предимства на Principal Plus като продукт, даден от Дюпон на българския фермер, а именно много широк спектър на контролирани плевели и много висока селективност към културата. Дозата, която Дюпон растителна защита препоръчва на фермерите в България, е 44 грама на декар плюс прилепител Трент. Фазата на културата, в която продукта трябва да бъде внесен, е от 2 лист до 6 лист на културата. Фазата на плевелите, най-чувствителни на хербицида, плевелите са в ранни фази, 1-3 листа при едногодишните житни плевели, 20 см височина при многогодишните житни плевели, розетка при многогодишните широколисни и 2-4 листа при едногодишните широколисни плевели. Те се характеризират с мекото му отношение към културата, т.е. не създават фитотоксичност, което пък предопределя използване на добрия добивен потенциал на културата. Освен Principal и Principal Plus, Дюпон разполага и с други надежни оръжия за справяне с упориците плевели в царевица – Titus, Basis и Titus Plus.